Здравейте, приятели! Добре дошли отново в градината ми през 2024. Тук съм застанал пред една ябълка флорина, която съм ви показал лятна резидба. В момента не дейте да обръщате внимание на този съзал. Ноември месец ли беше, декември, имаше изключително мокър тежък сняг и тази ябълка беше като дъга. Всичките клони бяха забити в снега и затова съм я обвързал така да я поизправя. Така започвам зимна резидба. Не съм ви показвал до сега. Имам 4 оформени скелетни клона. На този тук му предизвиках посредством тая кербовка. Му предизвиках растежа. Нямаше го. И сега го режем на външна пъпка. Той ще бъде малко по-нисък от останалите, тъй като е по-малък. Но ще навакса. Така, тук другия скелетен клон. Тази тук е излишна. Я режем. И тук на външна пъпка отново ето така. Забравих да спомена, че откъснах ябълката, започва трети сезон. Миналата година, втория сезон, откъснах няколко ябълки. Сега такива малки клончета, които са около 23 см, до 30 см не се пипат въобще. От 40, да кажем, нагоре смело режете. Ето сега тук имам един, който се явява втори. Режа спокойно от насам. Тук също имам оформени няколко плодни пъпки. Живот и здраве, ще хапна още ябълки. И с този скелетен клон сме готови. Тук имаме още един. Долу горе ще го направя на височината на този така. Нещо е такова. Така, тук имам плодна пъпка оформена, така че ще отрежа малко. Ето е плодната пъпка, ще отрежа малко нагоре. Това казахме, няма да го пипаме, много е малко. И тук остана още един. Може би нещо е такова. Така, и остана последния скелетен клон. Тук имам плодна пъпка, значи ето така. Съответно тези двете ще ги клончета ще ги скъся. Примерно така, и този трябва да е малко по-нисък от който тук ще отразах. Ето тук на външна пъпчица. Чудесно. Тук имам един много силен, който трябва да окрутя. И затова го режа ето така от по-ниско. И общо взето това клонче няма да го пипам. Маничко е, това също няма да го пипам. И с първият ред съм готов. Тук трябва да кажа, че ако не бях правил лятна резидба, ще да има голямо рязане, но понеже на два пъти рязах през лятото, сега изключително се облегчавам работа. Започвам с втори ред. Ето го един скелетен клон. Ето на външна пъпчица. Тук оставям това плодно клонче. По-малкото също го оставям. И остана този на външна пъпчица. Ето тук имам даже плодна пъпка. И сме готови. Това е пресадка на друг сорт. Освен флорината ще имам още един сорт. Долу горе гледам да са на една височина с този. Значи само ще му върхчето лекичко е така. Ще му отрежа. Тук има едно, което ще бъде третото скелетно клонче. Много е малко, но въпреки всичко ще му отрежа върхчето, за да мога да го стимулирам растежа. Сега тук останаха малки трети ред. Да кажем ето така. И по това клонче долу горе ще направя останалите. Ето пак на външна пъпка. Това само ще му дрежа леко върхчето, за да мога да го стимулирам, да порасне.
И този, който е последния. И съм готов. Сега тук нагоре вече тези не ми трябват въобще. Затова ги режа. Този също. И остана водача, който ми трябва една табуретка. В момента не ми е под ръка. Така че ще го отрежа някъде. Там на тая височина. Под разклонението. И с това... тук има едни малки, които ще ги оставя съвсем умишлено. Евентуално за да станат плодни клончета. И тук има един, който е излишен. Но въпреки всичко тук има една плодна пъпчица. За сега ще го оставя, само ще го скъся. А в последствие ще го премахна. И с това приключихме бързо и лесно. Първа, тя всъщност ще е последна зимната резидба на ябълка Флорина, начало на 3-та година. Пак казвам, благодарение на летните резидби. Тази е бърза и лесна. Надявам се, съм бил полезен. Ако имате въпроси, ги оставите в коментарите. Ще отговоря на всички доколкото мога. Моля, харесайте това видео и се абонирайте за моя канал. До нови срещи, приятели. Бъдете здрави!